Здравейте! Днес ще ви покажа нещо малко, но изключително полезно. Това е персостат Ibopress 10. Това устройство автоматично управлява вашата водна помпа. Когато отворите кран, я включва, а когато спрете водата, автоматично я изключва. С две думи забравяйте за ръчни включвания, изключвания и проблеми с вашата помпа. Ibopress 10 е интелигентен електронен персостат, който комбинира няколко неща в едно. Замества традиционният механичен персостат и в някои случаи разширителния съд. Също така защитава работата на помпата от сух ход. Това означава, че когато в системата няма вода, автоматично персостата изключва помпата. Така спестявате доста непредвидени разходи от това, поради липса на вода, да изгори вашата помпа и да се наложи да я дадете за ремонт или съответно, ако не може да се отремонтира, да трябва да се закупи нова. Това са едни непредвидени разходи, които вие трябва да поемете, но чрез това устройство може да се спестите доста главоболия. Също така, едно много положително нещо, това е, че поддържа налягането в системата, т.е. няма да имате спад на водата или прекален дебит, който може също да създаде проблеми на различни места на инсталацията. Нека да отворим кутията, за да видим какво точно представлява самият персостат. Може би доста хора не са виждали какво представлява. Ето сега ще го покажа. Този вид персостат е изключително компактен и доста малък. Има персостати, които са в доста голям обем. Ето тук до мен е кутията на един друг вид модел персостат, който е Ibo IQ-Press, но за него ще говорим в друго видео. Може да погледнете в канала ми, за да видите и други видеа по темата. Ето какво представлява самия персостат. Изключително мъничък и компактен е, разполага с дисплей. Нека да разгледаме как работи самия персостат. Нека си представим, че имате или хидрофорна система, или просто сондаж. Отваряте чешмата или почвате да поливате и налягането започва да спада. Когато налягането започва да спада, Ibopress 10 се активира и веднага започва да набавя необходимия дебит, за да няма този спад. Когато затворите крана и налягането се възстанови, Ibopress 10 автоматично изключва помпата и така я предпазва също от изгаряне. Тук нямате нужда от пружини, нагласени на манометри и всякакъв друг вид усложнени процедури. Тук всичко ви е сложено в едно устройство, с което може да работите много по-лесно. Предимствата: изключително лесен монтаж. Свърза се директно в тръбата. Нямате нужда от нищо друго. Второ предимство – защита от работа на сух ход. Това вече го споменахме малко по-рано във видеото. Обяснихме, че когато в системата няма достатъчно вода, автоматично Ibopress 10 предотвратява и спира самата помпа да работи. Така тази функция се нарича сух ход. Още едно предимство. Поддържа много добро налягане в тръбопровода. Всички сме се сблъскали с този проблем. Примерно тръгваш да поливаш, водата спада и ти се налага да ходиш да преместиш маркуча или нещо, което в този вариант, когато използвате този персостат, това нещо няма как да стане. Ще го избегнете по този начин. Това е полза. Друго предимство: много е компактен и супер надежден. Може да се използва предимно в домашни условия, тъй като самия персостат издържа до напрежение на помпата до 2,2 кВт. Тоест помпа с мощност до 2,2 кВт може да работи без проблем, докато е свързана с самото устройство. Ако помпата ви е по-мощна от 2,2 кВт, ще се наложи просто да преминете към по-мощен персостат,
Ето тук имам един, който е IQ-Press, както казахме по-рано в видеото, или има също и други варианти. Може да ги погледнете в нашия сайт ravacomfort.com. Има и телефон, може да звъните и ще помогнем да направим една консултация, кое е подходящо за вашата помпа. Така, продължаваме. Ето тук отдолу може да видите изхода, който се свързва към системата. Представете си, че имате градински маркуч за поливане, имате голяма поляна с картофи, имате перални вкъщи, имате други уреди, които използват вода. Предимството тук е, че няма да имате този спад, който се получава, когато това устройство го няма. И си представете колко е хубаво да не ви се налага постоянно да входите и да включвате и да изключвате самата помпа. Това е огромно предимство, осигурявате си един по-спокоен живот. Ако ви е харесало това видео, последвайте ни, лайкайте, шервайте и разгледайте другите видеа. Благодарим!